Какво е това контрол? Как го упражняваме? Упражняваме ли го достатъчно добре, така че да сме в хармония, в баланс с себе си, с природата, с околните? Много интересно ми стана, когато разбрах всъщност, че думичката контрол идва от френски, която означава проверка. Да, проверка, само че ние много често я разглеждаме на два аспекта. Контрол, като кажем думичката контрол, разбираме пълен контрол, което означава, че трябва да контролираме абсолютно всичко. А всъщност самата думичка означава проверка. Интересната българска думичка е проверка, вяра. Нали? Проверяваме каква вяра всъщност имаме в нещата, в системите, с които работиме. Когато реално погледнато контролът е функция на действието, т.е. има някакво действие в контрола, тогава ние го приличаваме като управление, т.е. като пълен контрол. Точно това ни и в главите като цяло, как много интересно се изменила тази дума, в това ние да влезнем в пълен контрол. Но нека да се върнем на истинската думичка, която означава да проверим какво е всъщност нашето състояние. Защото проверка, контрола всъщност означава проверка. Какво е нашето състояние? Да кажем, нека да почнем. Не знам, нещо стана. Надявам се, че всичко е наред. За връзката. Всъщност за това, че ние не контролираме нещата, ето това е едно от доказателствата, когато интернета прекъсне, всъщност ние нямаме контрол над нещата, което всъщност какво може да направим? Тоест ние нямаме 100% контрол, защото интернета може да спре, може да дропне, както се случва в момента, и ние нямаме 100% проверка или 100% това да контролираме нещата, да ги владееме. И това е един от принципите, в който не случайно и прекъсва и интернета, за да може да обясним с нагледен пример как се случват тези неща. Защо не е хубаво да имаме 100% контрол върху нещата? Защото когато имаме 100% контрол върху нещата, ние, забележете, като частица от цялото, ние се оприличаваме на цялото. Защото само цялото, ако олицетворението е божествената енергия, творящата енергия, Веска, здравей! Ако олицетворението или аналогията направим с това, че частичката иска да бъде 100% творението, това означава, че иска да има 100% контрол върху нещата. И точно тук е проблем и за нас човеците, които искаме да имаме 100% контрол върху нещата, защото тогава се оприличаваме на Твореца, точно тогава започват един вид конфликт с системата, в която се намираме, защото ние не можем да бъдем цялото. Ние сме частица от него и колкото по-добре го разбереме, по-рано го разбереме, толкова по-добре. Тоест ние сме една част от него, което означава, че не може да бъдем 100% творението, което е, и не може да упражним 100% контрол. И ако искате, както преди малко казах, не може да направим 100% проверка на системите. Хубаво е да разберем, че сме частици, сме свързани с други частици в това цяло, и сбора от тези всички частици дават общия резултат на творението. Така да го обобщиме по-лесно. Ако направим аналогия с това, с този контрол, който искаме да имаме върху тази проверка, първо нека да започнем от телата си. Затова ние сега ще направя няколко сравнения. Как да направим проверка, контрол върху тялото си, как да направим това с обкръжаващата ни среда, защото първо е на физическо ниво, след това е на духовно, на нематериално ниво. След това ще направим съпоставка, може би, с децата, когато се включите вие, с партньорите, с семейството, ако искате. Накрая
ще ви разкажа и от духовна гледна точка, кое е подходящо, защо наистина не е хубаво да имаме 100% контрол върху нещата. Но нека да започнем с тялото. Как правиме проверка, което пак казвам, това е френската дума контрол, което означава проверка, да провериме до къде сме стигнали, да кажем каква е надеждността на тялото, каква е ефективността на тялото. Това са много важни параметри, които, забележете, ние може да следиме в нашето тяло. Същото това нещо може да го пренесеме в работата, ако искате, в партньорските взаимоотношения, в семейството, в децата, отношенията ни с майките, с бащите, и да разбереме всъщност докъде стига нашето желание да контролираме нещата. Така че първото нещо е тялото. Хората, които имат 100% контрол върху нещата, те много често са горделиви хора. Тези хора са много високомерни хора и те много често искат да получат нещата веднага. Така може да разбереме кои от хората, реално погледнато, са горделиви, кои искат да имат контрол върху цялата ситуация, и те много често не постигат това нещо. Хората, които постигат този контрол, т.е. които всъщност разбират контрола и постигат големи резултати и успяват в живота, са хора, които са бизнесмени, които са написали план, в който да не участват в контрола на, ако искате, на дружествата си. Тоест, пишат как да излезнат от бизнеса. Написват схема, в която да излязат от бизнеса, защото това е схема, в която ти, написвайки този план, нямаш 100% контрол върху нещата. Тогава на по-енергиен план ти се позволява да влезнеш в структура, в която да развиеш този процес в тази компания. Това е много интересно, което исках да ви споделя. Защо е важно ние да не правим 100% контрол на нещата? Да имаме 100% контрол върху всяка ситуация. Как правиме проверка на тялото? Много често това се случва с храната, много често това се случва с водата и с динамиката, с движенията на самото тяло. Как правиме проверка, т.е. тъй наречения контрол, защото аз пак ви обясних, че контрол всъщност е проверка. Как проверяваме храната в нашето тяло? Аз и друг път съм го споменавал. Ние се грижим за нашето тяло, или то, забележете, изпитва нужда, и ние тогава се храниме. А ако правиме непрекъснати проверки за това как да нахраниме тялото и да го снабдиме с храни, с напитки, с вода, ако искате с светлина, да излизаме на разходки, с движение, тогава нашето тяло ще ни бъде така, ще бъде доволно и ще ни даде необходимото доверие да може да издържи по-дълъг период от време. Животните за това имат своят цикъл, който е дълъг, защото те нямат система, в която да контролират нещата, да ги проверяват за себе си. Те работят в вътрешна затворена система инстинкт, в която са по-така близки до природата. Докато човеците, ние като разумни същества, се отдалечаваме от тази възможност и желаеме да контролираме всичко. Голяма степен от нещата. Когато желаеме да контролираме всичко, естествено се получава точно това, че се увеличава нашето желание да властваме на другите хора. Когато това нещо го има, започваме от нас да изтича сериозно количество енергия. След малко, нали, ще спомена за духовния принцип на тялото, как се случват нещата с контрола, защото на физическо ниво, ако имаме прекалено силни желания, до една степен
работят на физическо ниво на тялото, обаче ако желанията са ни прекалено големи в духовен аспект, те, реално погледнато, мисълта, вие знаете, има невероятна сила на вселенски принцип, защото тя има квантов принцип, нашата мисъл. На вселенски принцип, реално погледнато, това да имаме желания и те да са свързани с нашето благодетелстване, влияе върху цялата вселена и тогава, забележете, душата до такава степен се разтваря в нашите желания, се разгръща в потенциала на вселената и точно в този принцип ние всъщност губиме цялата си енергия, защото тези желания на духовен принцип, на квантово ниво, разхвърлят нашата енергия, която е огромна наистина, но е хубаво да знаем защо не трябва да имаме такива желания и това се обяснява, нали, в духовни материали, хора, които се занимават с такива духовни практики, в религиите, ако искате, има описано това нещо, да няма прекаленото силно желание, т.е. да нямаме желанието да контролираме на 100% нещата, защото тогава цялата енергия излиза от нас. Това е един от принципите, който много често с силни желания насочени навън, това е обяснението защо всъщност ние нямаме енергия. А енергията, приятели, ни трябва, за да може да изкараме мисията си. Тоест, това е много важно, за да може да завършим мисията, това с което сме слезли като задание, за да може да бъдем душата ни да трупа опитности. Аз и друг път съм го споменал, това, че душата не се интересува колко страдаме, какви радости изпитваме, да предпочита да изпитва и да трупа опитности в радостта, разбира се, но ние за това и отиваме в страданията, защото тя трупа опитност и в страданието. Обаче в страданието, приятели, страда тялото, което означава, че не спазваме принцип и закон на Вселената, в който тялото също е част от играта. И тук е много важно да се научиме, ето ви го контрола, нашата мисия в живота е да спазиме правилото или умението ние да се научиме как да управляваме тялото. Или по-скоро как да контролираме тялото, или преведем още по-улеснено, как да проверяваме на какво ниво е нашето тяло. Много е важно да разбереме, да не управляваме, т.е. да управляваме, а не да искаме да контролираме процесите, за да събереме тази енергия, която ни е необходима. Енергията много често се губи, когато се появят такива паникатаки. Човек, когато е ориентиран прекалено много в бъдещето, изчислява какво да направи. Човек, който прекалено много се съжалява за нещата, които е направил в миналото или се обвинява по някакъв начин, той много често изпада в тази загуба на енергия, защото това са принципи, в които енергията му изтича. Тоест, мисълта е насочена в миналото, мисълта е насочена в бъдещето. Има го и принципа, в който ако човек се научи да живее тук и сега, той обаче пак може да загуби енергията си, защото тогава пък иска тук и сега да се наложи над останалите хора, като видите ли, аз съм безкрайно прав. Това е варианта, в който хората изпитват прекалена гордост. Прекалената гордост е също тази функция, в която изтича енергията от тялото ни. Хубаво е да се научим да пазиме тази енергия, когато се съобразяваме с принципа точно този, в който да не искаме да контролираме на 100% нещата. Нека да го има контрола, защото пък иначе, как се казва, ние няма какво да правим. Нека да го има контрола, но той да бъде в типа на проверката. Да проверяваме нещата докъде са стигнали. Нека да провериме през деня дали сме жадни. Не е необходимо да станеме жадни, за да пиеме вода, защото тогава вече се случват други процеси в тялото. Ние сме го забравили.
нека тази проверка да е на ниво преди да ожеднееме. Точно за това, когато правиме упражнения, които са последователни едно след друго, когато имаме тази проверка докъде сме стигнали, ние изпълняваме контрол върху нашето тяло и то ни слуша. Защото когато изпълняваме контрол в нашето тяло, то ще даде добри резултати. Но това е много важно и самото производство, ако искате, се занимава точно с такива неща, в което има плануване на нещата, има организация, след това има командване на нещата, след това има пласмент, логистика и експортиране на готовата продукция. Може малко текчително да звучи, но това е реално погледнато как контролираме нашето тяло. Принципа, практиката за това нещо е когато си правим някои от упражненията. Ако искаме да имаме истина в нашия живот, ето ви го практическото упражнение. Ако истината искаме да е пред нас, тогава може да правим съответно упражнение за очи. Защото очите са нещото, което отговаря за истината. Когато имаме инфекции в очите по някакъв начин, това означава, че нещо не е наред с нашата истина. Или ние не виждаме истината, или сме слепи, т.е. по някакъв начин ни се затварят очите. Когато имаме проблеми в очите, да знаете, че ние имаме проблеми с истината. Така че упражненията, които може да правим с очите в това упражнение е потриваме дланите, палминг се нарича, така че да се затоплят, след това с дланта, реално погледнато си ги поставяме върху очите. Това нещо могат да го правят шофьорите, докато почиват, когато пътуват, всеки един човек може да го прави. Когато гледаме надалече и гледаме наблизко, сменяме фокуса на близко надалече, ние всъщност правим упражнение за очите. Тогава виждаме къде сме, тогава правим контрол, тогава правим проверка на това какво е нашето зрение. Когато нашето зрение е окей, това означава, че истината е при нас. Т.е. няма как да има процеси, които да ни излъжат по някакъв начин. Т.е. ние сме адекватни на процесите на случващото се. Що се касае до истината. След това имаме система в ушите. Направете така в притихнало състояние, в което докато някой ви говори, опитайте се да чуете и другите звуци около вас. Така вие раздвижвате. Опитайте се да чуете и да анализирате, да отбележите звук от ляво, звук от дясно. Стерео ефект, ако искате. Това е част от проверката, от контрола на нашето тяло. Защото много важно е да разбереме да не контролираме процесите извън нас, а да контролираме процесите вътре в нас. Защото когато подредиме процесите, когато нашата роля е ние да изпълняваме мисията си човек, тогава ние въздействаме върху ограничаващите си вярвания и ние ги правим вдъхновяващи вярвания. Оттам ние влияеме на навиците и на уменията, оттам влияеме на нашето поведение и след поведението, приятели, се случва това да влияеме върху обкръжението. Такъв е принципът, така се случват нещата. Това много често в индивидуални срещи с хората, които идват при мен, го обяснявам как работи и ние работиме с тези неща. Но за това нещо трябва да знаем всички ние, че контролът не е хубаво да бъде на 100%. Тоест, хората, които искат да имат 100% контрол върху нещата, те много често са много горделиви хора, които искат веднага тук и сега нещата и те губят много енергия. Тоест, в един по-дълъг план това нещо няма как да им се случи, няма как да се случат нещата. Много важно е да разберем, че има два вида енергии. Едната енергия е ензимната, е на физическото тяло, а другата е тази, която е финната енергия, която е на енергията на управлението, на тази духовна, финна част, която е около нас, която се занимава с настройката. Тоест, ако може да се направи някаква съпоставка, това е все едно компютъра и софтуера.
тялото ни е хардуера, всички системи в него, а софтуера е тази финна настройка, тази финна енергия, която е необходима, за да може тялото ни да съществува. Разбира се, трябва да направим два вида проверка, два контрола на физическо ниво и на духовно ниво на този софтуер, да направим проверка. И точно така работят нещата, като при компютъра. Аналогията е много интересна, защото софтуера в компютъра, той прави анализ на това какъв е хардуера. Той проверява съответно RAM памета, проверява хард диска колко е голям, дали е пълен, дали не е пълен, дали има нужда от почистване, проверява колко е фрагментиран или дефрагментиран диска, проверява видеокартата, която отговаря за визуализацията, проверява колко памет има тази карта, проверява съответно, ако има външни устройства, всички девайси, които са закачени на това устройство, създава връзка между тях. Същото е и при човешкото тяло. Има софтуер, който ние реално погледнато не го виждаме, не го разбираме, но знаем, че съществува. Този софтуер е точно това, което се случва с нашето дишане. Една аналогия пак маничка. Това е, докато дишаме, реално погледнато, ние не обмисляме дишането си, защото дишането става с някакъв навик. Това е на ниво подсъзнателно, в което то се случва този процес. Този процес, тази финна енергия, много важно да я разбираме, за да може да разбереме и дали може да правим проверка на нея, т.е. да я контролираме. Проверката на това финно ниво се случва точно когато изпаднем в, т.е. когато направим проверка в медитативно състояние. Тук става вече интересното за всеки един от вас, разбирам го, в което ние се стремим и правим упражнение да отпуснем нашия мозък. Какво означава това? Не е необходимо да се стягаме в медитацията, за да можем да правим някакви визуализации, а е хубаво да отпуснем софтуера, т.е. да отпуснем хардуера, мозъкът ни, за да може да пуснем програмата, финната програма, която е софтуера, която да направи проверка, забележете този контрол, за който говорим, да направи проверка, какво е нивото, какви спомени са записани, какви негативни утвърждения са останали в нашата глава от детството си, от детството ни, за да може да ги изчистиме. Това е много интересен, много важен процес, обаче той ще се случи само когато направим проверка и точно в това състояние. Хосе Силва на времето го е правил, е дал метода Силва, в който той от, да кажем, от западния свят, иначе от хилядолетия, от изтока, хора се занимават с това да отпускат умовете си, за да може да вкарат финната енергия и да направи проверка, да направи контрола на цялата система на човека, за да може да имаме достъп наистина до други устройства. Забележете, по същия начин. Аналогията е уникална, защото компютрите няма как да са при нас, ако те не са свалени по принцип, който е по някакъв начин над нас в божествен план, ако искате, даже и в хардуерен тял, както са телата ни. Същия хардуер, същия софтуер, само че реализиран с други материали, друг тип материали от един и същи въглероден происход. Забележете, защото тухличката на Вселената, вие знаете, един протон и неутрон. Всичко е едно. Реално погледнато, въртенето на атомите около, на електроните около атома и връзката между определените отделните атоми, връзката между молекулите в органи, съответно в синтетични влакна, ако искате, определя самата материя. Така че, приятели, всяко нещо си има финна енергия. Много е важно да се научиме в тази финна енергия да правиме проверка къде може да пипаме, къде не може да пипаме. Тоест, къде може да проверяваме. Правим проверка в нашето тяло,
правим проверка в на духовно ниво в принципа на медитативната система, т.е. в притихването, в което разбираме как работят нашето тяло и софтуера, който пускаме, за да може да разбереме къде, кое не работи в нашето тяло. Тези медитативни техники, които ви дадох и миналия път, реално погледнато ни дават информация, когато пускаме този софтуер в нашето тяло, правиме проверка на всичките системи в нашето тяло. Точно това е метода. Правете си го, може да видите на запис. Аз го пуснах и миналия път, миналите два пъти. Пуснах на запис, в който може да го гледате, за да правите връзка с всичките органи. Когато направим връзка с всичките органи, реално погледнато, ние пускаме този софтуер да тества нашето тяло. Така правиме проверка. Така се учиме да откъсваме мозъка, забележете, който под дефолт, това е да кажем биоса, по някакъв начин на компютър, който качена му е една програма, която без значение се стартира автоматично всеки път. Всеки път се стартира една и съща програма, която като се събудиме, ние автоматично влизаме в нея, в играта човечество. Хубавото е да знаем, че ние може да променяме тази програма. Когато променяме тази програма, самите ние апгрейдваме нашия хардуер, нашия софтуер по същия начин, като използваме външни устройства, външни девайси. Това е да се свържеме с божествената енергия. Минали път направихме тази система, в която се свързваме на магнитен принцип работи това нещо, с планетата Земя, с космоса. Когато се свържиме, ние получаваме буквално енергия и съответно информация, която е адекватна за нашите устройства. По същия начин, както телефоните ни свалят апдейти в интернет връзката, ние по същия начин това нещо, само че го правиме нощно време, докато спиме. Нищо, което е измислено в този свят, нашия физическия, не е, да кажем, гениално, да кажем, е измислено, защото не е за първи път съществува. Не, това нещо съществува като система и тя затова е измислена от човеците, защото я има и е аналогия, която е видяна и човечеството е достигнало къде с помощ, къде с чужда помощ, къде без помощ, но сме стигнали до тези технологии да може да ги прилагаме и в кавички да ни помагат, защото това е нож с две остриета. Знаете, че ако пък прекалено много започнем да сме подвластни на системи електронни, които да правят проверки за нашите тела, тогава ние означава, че ставаме все по-слаби. Тези електронни системи ни доближават, забележете, до 100% контрол и до 100% проверка, което ви обясних, че не е хубаво да го правим, защото ние ставаме не частица от цялото, а ние ставаме цялото. И когато станем цялото, приятели, тогава спира, ако частицата иска да стане цялото, спира растежа. Частицата може да има растеж само когато е частица. Когато тя стане цяло, тя няма как да има растеж в нея. И това е големия проблем, в който голяма част от хората с програмата, която имаме, се стремат към това нещо, защото ние сме копие на системата, в която сме, но сме все пак, не бива да забравяме, че сме ние частици. И тук голяма част от хората се лъжат в това, в 100% контрол. И там изгарят, защото там не могат да научат урока, че не е необходимо да имаме 100% контрол на нещата. Това нещо то не се лекува, то се разбира с приемане. Тоест, когато разбираш, че си част от дадена система, ти не се бориш против системата, да станеш системата. Това е, представете си.
когато разбираш, че си частичка, да кажем зъбно колело от едно зъбно колело, зъбчето на зъбното колело, ако теб те няма, това означава, че зъбното колело не може да работи. Веднага. Чупи и другите зъбни колела. Затова е много важно всички ние да разбереме, да спреме да контролираме нещата. Когато спреме да контролираме нещата, ние веднага спираме нашата гордост. Когато спреме нашата гордост, ние почваме да спестяваме енергия. Ето ви сега най-хубавото нещо, което ще ви кажа. Когато почнем да спестяваме енергия и ние самите имаме енергия, тогава ние дигаме нивото и ставаме интересни, за нас се отварят врати, с които ние да разбираме много повече знания и умения. Душата ни чака този момент, за да може да натрупва опитности в друго ниво на човешката игра, в което ние да дигнем нивото и да погледнем нещата по-отстрани. Когато сме долу на ниското ниво, ние много често сме захванати от тези негативни енергии, които пак са божествени с тази цел, не всичките, разбира се, една част от тях са система, която ни кара да избереме, т.е. да разбереме какво е тъмната страна, за да избереме да вървим към светлата страна от този принцип. Там, съответно, се възползват и други системи, които е написано, нали, в книгите, че е хубаво да бъдем бдителни, за да може да ги разпознаваме тези системи. А ние ще ги разпознаваме тези системи само когато правим проверка на себе си. Точно когато правим този контрол като принцип на проверката, а не като принцип на управление, на 100%-вото управление. Това е нещото и днеска, което много исках да ви кажа. Ограничете се в желанията, защото от духовна гледна точка няма да ни стигне енергия, за да може да си изпълним мисията. Запомнете го, така че скромни в желанията, това е написано и не случайно аз го обяснявам принципа на физическо ниво, защото ние отдаваме цялата си енергия и тогава не сме адекватни на физическо ниво в системата, в която сме дошли да натрупваме опитности. Защото душата не иска да натрупаме опитности. В бедност, в богатство, в мъка, в страдания, в радост. Просто иска опитности. Това е. Това е интересната информация. Споменах и за семейството и за децата, как искаме да контролираме. Примерно, 2-3 думи за партньорите. Миналия път направих лайфа, изгледайте го, мисля, че споменах на 2-3 за партньорските взаимоотношения и за това 5-те принципа на любовта. Много е важно да не искаме и там да контролираме нещата, а да направим проверка. Как се прави проверка? Проверката се прави, когато разговаряме. Къде са взаимоотношенията, докъде са стигнали. Не искаме да променяме хората, а правиме проверка. Нека да живееме с тази мисъл, да правиме проверка, защото принципа на проверката е точно това, да се интересуваме къде се намираме ние, къде се намират хората, с които живееме заедно. В разговори с децата ни, съответно. Ако искаме да контролираме с заповеди, това означава, че ние директно губиме енергия от нас. Най-силната загуба на енергия, която човека може да постигне, това е с дума. Особено ако е агресивна, негативна, насочена, с емоция, вкарана, засилва нейната функция, състояние, концентрира. Директно от нас излиза тази енергия, която ни трябва реално погледнато. И тук най-интересното, защо ни трябва тази енергия? Ами за да опознаваме безусловната любов, приятели. Ние трупаме тази енергия с една единствена цел, да качиме нивото, етажите нагоре, за да опознаваме какво е това безусловната любов. Иначе няма как да я опознаваме. Чак тогава ще ни позволят горните нива да ни отключат, да ни отворят врати, ако искате. Защо? Защото имаме достатъчно енергия. Няма как, ако нямаме енергия, ние се лутаме долу, правим толкова опити, има много системи, които ни взимат енергията. Ние самите не знаем как да я спестяваме. Спестяваме с това, като не говорим излишни думи. Събираме я, когато сме сред природата.
не я отдаваме на всеки в безмислени спорове и така ние малко по малко, когато си правим медитативните упражнения с проверка до къде сме стигнали, с отпускане на мозъка, свързване с сърцето, свързване с планетата, свързване с космоса, това е принцип, в който ние натрупваме енергия. И в един прекрасен момент, докато работиме малко по малко така, по този път, ние, без да искаме, без да разбираме, сме качили нивото, в което всъщност е следващото, в което ни отварят системите, в които реално погледнато ние може да сме адекватни и да имаме връзка с божествените енергии. Така. Много е важно да, когато правим каквото и да е упражнение, е да разбереме, че принципа е с това да сме в хармония и баланс с природата, с космоса, с планетата. Когато станете сутрин, кажете си благодарността, че денят е пред вас, че го правите с любов и благодарност. Благодарете на планетата, на Твореца, на космоса. В хармония, в баланс действате и нещата ще се подредят с контрол, колкото е необходим. Когато човек има прекалено много гордост в себе си, той не може, той не иска да се промени. Така може да разпознаем и хората, които са прекалено много горделиви, този тип хора. Ако ние се припознаваме в такъв тип хора, не искаме да се променяме или дълго време не може да се промениме, това означава, че гордостта при нас е много силна, което означава, че искаме да контролираме нещата, обаче във функция на контрол, който е да управляваме абсолютно всички процеси. Разберете го още веднъж, няма как да стане това нещо. Нека се довериме по някакъв начин на Вселената, на тялото ни, да правиме проверки и да действаме последователно с тези проверки, за да може да промениме малко по малко софтуера, да направим умения и навици, които да, като промениме нашите негативни мисли и нека да ги направиме, които са позитивни, за да може да приемем с хармония, с баланс, всичко, което се случва около нас. Това беше за днес, приятели, с темата за контрола, с които от вас искат да ме намерят. Могат да ми пишат на лични консултации, рейги, регресия, медитативни техники. От разстояние също много често работи с такива неща, с приятели от Америка, от Англия, от Германия, навсякъде общо взето по цял свят. Желая ви една приятна вечер и до скоро! До нови срещи!